и прислугата, название Наташа, седяха на масата и пиеха. Татко беше несъмнено хаймана. Даже мама го гледаше от високо. Но това не пречеше на татко да бъде много добър човек. Той така добродушно се смееше и се клатеше на стола. Камедерката Наташа с дантелена касинка и през тюлчета през цялото време се смееше невъзможно. Татко веселеше всички с вратата. Но камериерката Наташа конфузно свеждаше поглед, изобразявайки, че се стеснява. Мама, висока жена, с голяма прическа, говореше с конски глас. Маминият глас кръпеше в трапезарията, опетвайки на двора и другите стаи. Като изпиха първата чашка, всички за малко поседяха и хапнаха салам. Изчаквайки малко, всички отново заговориха. Изведнъж, съвсем неочаквано, на вратата някой почука. Нито мама, нито татко, нито камериерката Наташа не можаха да се сетят кой чука на вратата. Колко странно, каза татко. Кой би могъл да чука на вратата? Мама направи съболезнователна физиономия и без да я дошъл реда, си наля нова чашка, изпия и каза: странно. Татко нищо лошо не каза, но също си наля една чашка, изпия и стана от маса. Веднъж татко беше невисок, не като мама. Мама беше висока, пълна жена, с конски глас. Татко беше просто нейн съпруг. Като това към всичко, татко беше и ловничат. Той стана и с една крачка се доближи до вратата и попита: кой е там? Тутък си вратата се отвори и оттам влезе камериерката Наташа, цялата смутена и розова. Като цвете, като цвете. Татко седна, мама пи още. Камериерката Наташа и другата като цвете се изчервиха от срам. Татко си наля още една чашка, изпия, също както и мама. За да заглуши неприятното парене в устата, татко отвори една кутия пастет от рапче. Всички бяха много щастливи. Ядоха до сутринта! До сутринта! Но мама мълчеше, седейки на своето място. Това беше много неприятно. В този момент, когато татко се опита да изпее нещо, изчука прозореца. Мама скочи от оплака и завика, че тя ясно вижда как от прозореца някой бил надникнал. Другите убеждаваха мама, че това е невъзможно, тъй като техният апартамент е на третия етаж и никой не може да надникне оттам. Затова трябва да бъдеш великан или голят. На мама й беше хрумнала тая здрава мисъл. Нищо на света не можеше да я убеди, че никой не е надичал през прозореца. За да успокоят мама, и наляха една чашка. Мама изпи чашката и каза: не мога да бъда в добро настроение, когато ни гледат от улицата през прозореца. Татко даже разпери ръце. Ето, каза той, изстигайки до прозореца, разтвори широко и двете крила. През прозореца се опита да влезе някакъв човек с мръсна якичка и нож в ръцете. Та-да-да-дам! Като го видя, татко рязко запомна двете крила и каза: Никого там няма. Да, ама човекът с мръсната якичка гледаше през прозореца. И даже отвори прозореца и влезе. Мама беше страшно слабова. Тя изпадна в истерия.
след като изпи предложението ми татко и замеси с къпка, се успокои. Скоро и татко дойде на себе си. Всички отново седнаха на маска и замезиха с накълцано зеле. Татко взе един вестник и дълго го примята в ръцете си, търсейки къде е горната и къде е долната част. След като така и не намери, поставим вестника на страна, наля се една чашка и изпи. В този момент да се отвори един люк. И оттам излезе един момак. Двете камериерки така се изпопре контузия, че едната започна да повръща. Наташа държеше за челото своята приятелка, старайки се да прикрие безобразието. А момакът се прицелица си мръгва в татко около колко. И като го тресна, татко така се плётна на стола. А в този момент момакът се приближи до мама. И удари някак си отдолу. Ама нито с ръка, нито. Да. Тогава мама, естествено, закреща и започна да вика за помощ. А момакът хвана за еките двете камериерки. И след като ги помота из въздуха, ги пусна. След това незабелязано от никого, момакът се скри отново под пода и затвори след себе си люка. Много дълго след това нито мама, нито татко, нито двете камериерки можаха да дойдат на себе си. Но след като се успокоиха, така се приведоха пред, всички отново седнаха на масата и продължиха да пият. След като изпиха по още една чашка, всички се поседяха и така тихо беседвали. И изведнъж татко почервеня и започна да вика. Какво? Викаше татко. Вие ме вземате за дребнав човек. Вие гледате на мен като на неудачник. Аз не съм ви храненик. Вие сте мръсници. Мама и кабелерката Наташа избягаха от прекъсанията и се заключиха в кухнята. Мамете пияница! Мамете дяволско купито! Шепнеше мама на окончателно сконфузената Наташа. А татко седя в трапезанията и крещя. Като не си събра папката с делата, закупи бялата фуражка и скромно отиде. стандартно представление, беше с експериментална цел, т.е. опит. Нашата организация разработва формати, които в този момент не са поставени на голяма сцена. Ще да благодаря на Националния театър. Това е една част от Save Session. Save Session е
набързо казвам, се надежда. Това са неща, които забавляват това. И дава друг поглед. Заповядайки утре, надявам се, ще ви хареса. Утре ще направим един страхотен спектакъл с рисуване на живо. Ще има и workshop за всички хора, които вършат изкуството. Благодаря ви, надявам се, че ще продължаваме.